Добре, преди малко ми спря епизода, казах кой ще изтегля. Сега ще ви показвам как ги изтеглям, защото ги знам и ще ги изтеглям. Сега ще ги изтеглям. Този го тегля. 10 минути просто спяха и... Така. И последния. Става. Не. Става. Не. Спомни. Става. Не. Добре. Сега ще дойда, само искам да се опитам да влеза в Майнкрафт и ако мога, ще ви покажа. Така бъгна зверски, както виждате. Тъй, че сега не знам какво ще правя. Бъгна зверски, наистина много здрав бъгна, както гледате. Вие сами виждате. Добре, ще ви кажа чао. И ако стане, ще направя нов клип. Поредицата старата няма да стане. Казвам ви го. Тя се маха. Ако някой иска клипове на нея, да знае вече няма я. Старата поредица я няма. Ще има само тази и тази. Докато не спра, не е да. Добре. Айде. До скоро.